Аре, здравейте хора, втора част. Здравейте хора, сега правим този част. Избира, който няма да купи. И сега ще го разгледаме до края, може би. И спънем с нашите колета или колета. Това е най-късител. И така. Той ще бъде. Сега ще бъдем и оставете лайк за видеото ни. Ръгваме хора. Качвам сега. Чакайте малко. Таман! С моят колело е лесно за изпълване. Дайте на кое? Сигурно с моята чоста не си го карал. Мана! Коби, що звук, бе? Пайжина сигурно. Да, наистина. Пайжина е. Ко? Имаме проблем. Какъв? Това е някакъв. И като се пускаме, и как ще го подменим, бе? Ще го минем, аре. Давай. Уй, смисъл, давай. О. Беше клон. Трябва да спра за мъничко. Добре. И те вчера не бяха те. Брат ли не бяха така вчера? Ще им докрай този път. Да, де. Докрай колко тима. Почти. О, сектера! Идвам. Ох, се изморих на първа, бе. Брате, на първа се изморих, бе. Спирачка ли, бе? Как не държи, бе? Ако трябва да дадете спирачка, ще натискаш. Майка ти гледа. Той ти е задната, бе. Той ти е Той предната. Значи, аз като ти викам вчера, че не държиш задната. Държи споко. Предната ти държи много добре. Ана, стъкло! Стъкло бях видял. Малко надолу. На първа тегли. И така започна да смърди на биси майката. Хуйчи! И на първа не мога тук, е. То по-скоро с фрезата да дойде тук, е. Но няма да се поберела. Се побери. А Сузуките са поверели? Не. Особено Сузуките не. Сега е бъде тръп. Майка ти. Нищо. Натискай предната, е. Тя задата не ти държи, изобщо ти дръщи. Ванката не знам как го пъни. Майко и буксува! Виж! По говно си минал. Ай, май. Остана 10 минути спираме. Майко. Ето къде бяхме вчера. И малко по-нагоре бяхме вчера. Майка ли поляната, дет бяхме?
Сигурно. Ма на спускането телефоните ги прибираме. Аз нямам телефон. Даде. Аз си прибирам телефона. Малко не остана. Ама да можеш да накараш. Не мога, ма някой трябва да снима. Няма кой да снима зрат. Благо, А? имам една стойка за туалета. За туалета така взето за телефона да снимам и клип, че много не държи. Но съм не само, че е в силиста. Ти слушай. Много е хубаво, брат. Трябва да ти я донеса и да идваме тук и да снимаме. Това става стойка за ше. А? Както и Лило го правиш и със стойка за ше. За малко да ми за малко сега го тъгвам назад. Внимавай. Но почнаха да макацат мухите направо. Малко. Малко предницата се хлъзга. Дай да ги бутаме колетата. Аз съм сигурна, че тук е джипка, където не може да не кола. Ще може има малка количка тук. Малка, брат, да. Ще мини само малка Един кола. мини купър. Ще мине тук. Мини купър ще мине. И се навляква в него, мамо. Не, постой. Ти колон беше. Ти беше колон, де да го сгази. Сме много надолу. Майка да е училище. Георги Савраковски, най-турското училище. Чуваш ли това? О, Трактор. Дай да продължаем, интересно. За първи път трактор тук да видим. безе. Няма нищо. Имам пари да го правя. Не знам да го контролирам, защото им лекичка са баси. За първи път трактор да видим. Тук е. Ако видим, че от нашия път, дето минаваме вчера, дето спускахме. Не тос. Ако го видим него, направо ще завим на него път. Другия черен е. Да, дето се спускаме, дето е в кълта, като хлъзгаш. Ама няма да ходим, знаеш ли що? Нека да видим, ако и там пътя, ако сме на него път, завивам на там направо. Не, няма. Променим. Или тук. Да, избухава не го. И моята буксува. Буксуваш? Буксуваш? И много сме надалече. Гледай къде сме. Ти за 9 минути е. 10 минути го изкачихме ли бе? За 10 минути. Го дай да отидем догоре да го видим. Аре. И тук става по-голям пътя. О, да. И сме стигнали за 10 минути тук, бе. След 10 минути, ако стана 10 минути, спирам видеото, започва трета част. Трета малко сме на път. Аре. Ще можеш да караш. Абе, тук ще е вече прав пътя, бе. И тук някой е палил огън. Тук е. Е така,
става прав пътя. Тук ще е по-лесно. Хайде, спирам.